Аз съм Мартин Карбовски. Вие сте в YouTube канала на Мартин Карбовски. Абонирайте се за този YouTube канал. Вече сме 130 000. И ни помагайте в Revolut и в PayPal, защото нататъка много точи е, братче. Днес съм изключително щастлив. Много пъти бях обвиняван, че при мен идват хора, които са само от едната страна на политическия спектър. Смятам, че това вече е счупено, защото при мен е Елена Поп Тодорова. Аз съм, като тя ми гостува и друг път, като политик така много ня познавам, освен това със сигурност бих спорил с нея за много неща. Но ние си имаме и няколко наши лични неща, които ще ми позволите да кажа с две думи. Тя помогна няколко пъти за наши каузи. Обади се, каза искам да помогна за той и този човек от Казанлък. Преди много време беше това. И изпратихте някаква сума за него. Нали? Нещо помагахме за плащането на някакъв доктор, психиатър, психолог ли беше там, без за някаква зависимост. Нали? Това си спомня, че беше. Аз, ако приемам, че тя би могла да ми бъде опонент, а тя не ми е опонент, надявам се, аз приемам именно това за човешко държане. Независимо каква, в кой партизански отряд си, независимо там на какви идеали служиш или робуваш, ние заедно би трябвало да продължаваме. Ние можещите, все още работещите, носещите тежкото, нали? Ние трябва да помагаме на хората, които имат нужда. Не да викаме Мани Готов Карбовски и неговите герои. За Мани Готов Карбовски съм съгласен, но за моите герои не съм съгласен, защото всеки би могъл да стане герой на Карбовски. Здравейте, госпожо Поп Тодорова. Здравейте. Но имахме една оговорка с вас. Да не казвате. Да, да не казвате. Еми аз сега тук почти ви попитах дали да казвам, но... Няма освен значение. Това, има да ви кажа ли достатъчно честно, време, да. И на майтапи честно ще кажа. Аз тогава, нали, защото ние имаме за политики и за богат човек. Аз тогава смислих само толкова ли ще е Поп Тодоров. Не, това съвсем сериозно. Да, да, защото разбирам това е на подарения кон, зъбите не му се гледат. Нали? Но в край краищата тя каза тогава в личен разговор. Мога ли? Като сме почнали да се излагаме. Да, тя каза това са ни възможностите. Разказа ми на лична история. Така и в момента, съжалявам, разбирам, че имате лична загуба. Много се радвам, че сте ми на гости. Та това исках да кажа, че Елена Поп Тодорова, колкото и да влизате вие с бутонките на точно този медиен образ, не точно на живия човек, тя за мен е човек, който се обади и сама пожела да помага. Е, може по-често се обажи, разбира се, но това са журналистически нахалства. Много ми е драго, с две думи. Това е напомняне, не е нахалство. Да. Сега, посланник на Република България в САЩ 2002-2008-2010-2016. Това е посланника, който аз трябва да питам, какво стана с тия либерални концепции, защото от 2010-та някъде, когато вие сте била посланник, абе заляха ни тия либерални концепции и тогава започна едно такова цепене на нацията, защото което аз съм против. Просто аз самия съм либерал. Те па ме нарочиха за русофил. Тъжна история. Ще, ако ви кажа за колко неща са ме нарочили, абсолютно неоснователно, сигурно списъка ще дори сме поне помагали толкова да ви нарочим. Дълъг. Това съм сигурна. Това съм сигурна. Затова е добре, че сядаме да разговаряме. Английска, италианска филология, международни отношения и дипломация. Това е учила Елена Поп Тодорова. Така пише тук. Повечето така жени в политиката започват като преводачи. Михайлова, Поп Тодорова, нали така? Аз обаче ще се опитам да започна разговора от там. Защо се самонизвергваме? Благодаря, че сте тук. Не знам дали на ти или на вие ще продължиме, както решите, но самонизвергваме се. Значи, българин за българин става вълк. Само защото, примерно, вие сте либерал, а пък аз съм пришит към... Никога не съм гласувал за БСП, но съм пришит към вече там тия с червената боя. Знам, да. Защо се самонизвергваме? Това как се получава? Сега ще ви дам една моя много, може би, странна теза, но смятам, че не е лишена от основание. Ако аз трябва да определям себе си, бих се определила като социал-демократ. И фактически аз така съм съществувала на политическия терен 11 години. То бяха едни неспирни опити от 90-та година насам да се социал-демократизира БСП. Да. Бяха вътрешни организации, външни организации. Просто не става. И аз съм си мислила тогава насетне, защо социал-демокрацията не толкова като
партиен етикета, като начин на мислене не може да се случи. Защото тя търси да съчетае, да избере най-доброто от един либерализъм, както вие го наричате, дори малко дясно, ако щете, и всичко онова, което лявото предполага, като грижа за ближния, грижа за хората, грижа за околна среда. Всички тези амбиции и цели, те са също така са етикирани като леви. Да. Което също не е точно така. Не може да се смята, че един либерал или един консерватор е чущ на проблемите на околната среда, да речем. Въпреки, че му е отказано априорно. И това ми напомня едно друго разделение още в първите години след 90-та година, когато БСП реши да даде на откуп понятието демокрация на СДС. Кажеш ли демократ? Това беше равно СДС. Да. Това е идеологическия враг. И по същия много, много трудно стана. Аз мога да ви разкажа разкази отвътре, от към парламентарната група, с каква мъка се прие, че демокрацията е обща характеристика, общо качество, а не, и не е идеологическо качество в никакъв случай. И другото, което беше разделението по оста Русия-Запад. Това сега от две години. БСП, не, то си върви от първия миг. И аз даже съм питала в закрити заседания на парламентарната група, докато още бях с БСП, преди да тръгнем отделно да усилия да полагаме за социал-демокрация, защо се дава на откуп Запада и САЩ на дясната политическа сила? Когато във всички тия държави, там има и ляво и дясно. Защо не припознаваме свои сродни организации на Запад, а всичко е насочено, значи оста Русия и всичко, което е идеология от Русия, то е припознато за вярно. Много важен въпрос задаваме тук с Елена Паптодорова. Сега в Щатите има демократи и републиканци. В момента в България американското е само демократическо. От демократическата партия. Разбирате ли ме за какво говоря? И дори има хора, които са опозиция у нас, а пък те са привържници на републиканците и Тръмп. И ние много лошо пренасяме онази битка. Да, онази много лошо пренасяме онази битка от там, ние пренасяме тука. Ама ние пренасяме с обърнат образ. Обърнато е. Палачинката е обърната, ясно е. Въпросът не само, това е като кривите огледала, разбирате защо ли? Защо се намразваме при положение, че... Добре, ще почнем малко по-отдалече. Възможно ли е американците, идвайки тук, опитвайки да направят една либерална демокрация и давайки тези финанси, които те дават, възможно ли е да се опитат някой мен да ме арестуват? Защото не ме харесват. Американците. Да заповядат на наши хора. Там е сериозен въпрос. Аз ще ви задам много, ще ви отговоря много сериозно. Те няма да ви арестуват, защото нямат такива права, нямат такива прерогативи на българска земя. И както виждате, дори не. Исканията за екстрадиция, аз вече отнасям дори към чисто наказателни случаи. Виждате, че трябва да мине целият юридически процес на искане за екстрадиция на обвинен български гражданин, доказано престъпление или предполагаемо престъпление, за да може той да бъде подложен на екстрадиция, за да бъде съден от друг съд. Така че то си има процедура за това. Така, излизайки на улицата, няма да ви се случи. Но знаете ли пък аз да ви кажа какво си мисля от последните дни, от вчера, от завчера? Нали, заляха дума на Европа с червена боя. Знаем даже кои го извършиха. Какво би се случило, ако ние с вас отидем и лиснем по няколко канчета черна боя на дума на... беше съветската, сега е руската дружба или култура, или както и да се нарича дума на шипка. Аз мога лесно да прогнозирам, че моментално ще бъдем подведени под отговорност. Би трябвало. Би трябвало. А не се случи с дума на Европа. Ето, много благодаря за тая ваша реакция. Точно така, би трябвало. Каква е моята реакция? Твърде либерална. Искам да ви само напомня нещо. Не, тя е твърде реалистична. Не, реалистично е нещо на това, друго. Което се нали случва в държавата. Да спорим, да. Да. Не, да. Аз смятам, че всеки, който залива с боя нещо публично. Мога да залива жена си, това също е престъпление, но аз говоря за публични сгради. Да, зависи в момента. Къде е залива жена си, да. Ако е в банята, може да му се размине. Ако е с някаква секс игра, нали? Това е друго. Примерно. Ако някой залива с боя публично сграда, той трябва да бъде съден. Съгласна. Обаче ние имаме тук парадокс. При осъждането на Асен Генов за това, че съветската армия заливаше с боя, той не беше осъден, а беше казано, че това е негова отговорна гражданска позиция. Следователно, след като това е решение на съда,
аз и вие би трябвало да сме абсолютно свободни да отием да зелем и американското посолство по този начин. Така е, да. Нали сещате? Да. Защото това е гражданска моя позиция. Междуто на Запад случва се това. Това са яйца, това са... Да, това са част от борбата. Така и всеки си носи кръста, кой каквото, после го съдат. Гребно хулиганство, едно хулиганство, нали така? Така. Но аз не съм съгласен това да се прави. Нито с руското посолство, нито с американското, нито с Шипка 6, нито с европейската сграда. Не съм. Абсолютно съм против и бих спорил с това и за Костадинов, ако неговите хора са го направи. Не съм за това. Само ще ви напомня, и с това завършвам, че вие започнахте първи. Либералите започнаха първи да цапат с боя. Правда. Сега вие упорито искате да ме дръпнете от социал-демокрация и да ме натикате в либералното. А вие пък искате да сте... Но аз искам да съм това, което дет го няма в България, разбирате ли? Толкова обречен е тая кауза социал-демократическа, че наистина трябва да си или едните, или другите. Това е с мой своеобразен отговор на въпроса ви за разделението. Няма как да не знаете. Сега ви свързвам с щатите и демократичната партия. Да, не, добре ме свързвате, защото това са бяха мои избори и мое поведение, докато бях в политиката до 2001 година, от 90-та до 2001. Не ви пришивам към никъде, извинявам се даже. Няма да ви пришивам, да. И вие не ме пришивайте. Но все аз никога като не граждани, правил. Можем ли все пак да кажем като деца, нали, в детската пошетка става някаква караница и така, Гошо започна пръв. Гошко започна пръв. Аз знам кой. Генов започна пръв. Няколко път си говорих с него, той е изключително интелигентен и много не бих се подиграл с него за някаква керамика. По-скоро беше абсолютно ясно, че това все като се прави срещу съветските обекти, монументални или не, ще бъде върнато по някакъв начин. Само, че и не бива да има двойна аршин. Не бива да има двойна аршин. Също така, точно за това става дума. Двойния аршин се проявява именно по отношение на съветско-руското, най-общо казано, най-общено казано, и западното. В България има особена, да наречем, защита, любов. Включително от органи, да. Любов има към, има руското. Към руското, да, да, да. Ами затова ли то е нападнато? Все като има любов, защо е нападнато? Защото не се търси баланса. Има отказ и бих стимулирала решение за този паметник. Не може да държиш нещо, което предизвиква толкова противоречиви и крайни реакции. Тук вече колко идва... противоречиви? Две. Две. Малко ли са? Малко са. Не са. Защо? Не, значи, на 9 да май обаче има друга реакция. Има друга реакция. Иска да го запазят. Така, за това говорим. Не аз може... съм съгласен да го махнем. Само ако признаете... Да. Че това не е най-големия проблем на България. Не, не, то не е самото. Самия камък не е проблем. Нека да изчакаме проблема малко. Е символиката. Нека да изчакаме да решим някои други проблеми и тогава ще не се тая за това. Знаете ли колко много проблеми проистичат именно от този отказ? Не вярвам. Вие не вярвате? Не вярвам. Какъв, икономиката, какво зависи от този паметник? Границата ни, либерализацията на децата ни, образованието, нищо не зависи от този паметник. Дайте така. Това го раздуват либералите. А вие сте социал-демократи. Това е символизъм, разбирате ли? Ами вижте какво правят западните социал-демократи. Ама махнете ли го, ще се наложи вижте тогава да оправдаваме и махането на Рейган в Южния парк. Съвсем не. Защо? Защо налагате един или другия паметник? Аз първо, не налагам един или другия, защото те са несравними по време, по символика и по, как да кажа, по степен на почет. За Рейган е едно признание, както има за Рейган победи други. Съветския съюз. Нека да има паметник у нас. Ние сме се борили с нея също Съветския съюз. Нали така? Имаме това част, аз поне биографията Рейган, си имам. Рейган помогна да падне стената. Така. Оставете Съветския съюз. Победи го. Стената падна. Победи. Браво. Стената падна. Руснаците тази победиха, стена, която беше символ на това разделение. Супер, нека да има паметник. Това казвам. Руснаците победиха фашизма. Нека да има паметник. За какво ви става? Чакайте малко. Не е нормално в българската държава да има повече, в пъти повече паметници на съветски и руски хора, що? Отколкото да има за българи. И защо? Как така? Що да е това? Си е българска държава. Вие не вярвате ли в българската държава? Вярвам. Защото аз вярвам в българската държава. Толкова пробългарски, че няма накъде. Нека вместо да бутаме, предлагам да почнем да правим нови паметници. Така. Това също е възможно, защото едно хубаво е да градиш. Вече там насетне следва въпроса какво. Но не е възможно толкова да се деформира историята. Само за да се обслужи един... 30 години по-късно. Фото, бутахме. 30 години, нека си да се помни. Значи Шмайзер,
Аз само се опитвам да обясня страни. Защо е толкова, как да кажа, толкова привличащ защото гняв вие го този паметник. Такова. Либералите, не вие, либералите го направиха такова привличащо вниманието. Медиите поощриха човека с чука. Отказът на поредица от български правителства да сложат една ясна граница няма, между съветската държава. На е, добре, защо само България не го направи? Е, защо не, всички други не направиха? Не, оставете тия паметници. Аз не ви говоря. Ма не ви говоря за паметници. Аз ви говоря за освобождение, еманципация. Това беше думата, която употребих в Народното събрание първи и последен път, когато са обсъждани българо-руски отношения 97-ма година при правителството на Иван Костов. Първа и последна дискусия и декларация политическа за отношенията България-Русия. От тогава насетне никой не смее действащ политик. Не смее да пипне надълбоко по тая тема. Питам аз Консултативния съвет за национална сигурност. До ден днешен дори, при година и три месеца война, не се е занимал с темата. Как? Обяснете ми това. Защо? Но много държа. Аз ще ви го обясна. Обяснете ми. Въобще не ми е важно. Аз съм избирател на тия хора, които горе се борите вие за такова нещо. И аз смятам, че се занимавате с глупости. Приятелски ви го казвам. Може, ма вие, това... ма вие сте един избирател. Има други избиратели, които пък искат друго. Те искат България веднъж за винаги да се еманципира. Да се направи референдум и да се маха. Не никой за паметника не говоря, аз последно завърших с Консултативен съвет за национална сигурност при президента, който е политическия орган на всички, които мърдат по политическия терен. Единственото място, в което може да се чуят, да се скарат, да се сбият, каквото искат да направят, но да са на една маса. Разбирате ли? Тази роля на Консултативния съвет за национална сигурност е закърняла, не се има използва. Много от по-важни страх. Неща, като границата, за които КНС нали, трябва там, да се събира. Там могат да се сложат тия неща. На такова събиране на политическите сили. Да се събират, но еми да се събират, ама не се събират. Ама защо ги карат събират по тази тема? Дайте да ги караме да се събират по тема границата. Как? Добре, нека. То едното не пречи на другото. Едното не пречи. Да се събират, тук сме на едно мнение. Нека да се събират. Всеки ние сме на едно мнение с Поп Тодорова, че трябва да се събира КНС. Трябва да се събира. Да се събира. Точно така. Обаче не сме на едно мнение, кое е наболял въпрос. Ами вижте, наболял въпрос е този, който изисква най-бързи, най-спешни решения. Границата съм съгласна. Нека. Аз не споря за това. Имам едно усещане като либерал, че либералите у нас ни занимават с паметника и с гей пропаганда, вместо да ни кажат как да си направим капитализма, как да си направим пазара, как наистина американците дойдат тук и да каже този олигарх, тези олигарси трябва да ги махнете. Ами точно така и с това ще съглася. Аз ще ви изненадам сега, че ще взема да се съгласявам. Ама, ето, и може да не се получи, казвам, може да не се получи сблъсъка. Приоритетността при либералите е ами паметник гей, паметник прайд, паметник гръд. Значи вижте, а защо има ако се занимаете с либерали, другите неща, аз накрая ще отстъпя за паметника, ще отида да го бутам я. Защо либерали, те са различни либерали очевидно, настояват на съдебна реформа, която може да мине, за да е истинска дълбока, трябва да мине през Конституцията. Нека ви кажа нещо за това, защото колкото съм горда, че съм сложила подписа си под новата българска Конституция, толкова си давам сметка, че голяма част от нас са били наивно задействани. Да, да. И съдебната власт е един такъв много ярък пример. Съгласен съм, съдебната власт пълен приоритет. Вие разбирате ли какво стана тогава? Ма да ви кажа а защо се биеме с вас за паметника? Дайте да свършиме другата работа, да ви кажа как, ама, то всичко е свързано, разбирате ли? Нищо не е извадено едно от друго. Ма не може да ние... Ако нашия наказателен кодекс върви по нормите и еталоните на Вишински, как няма да е свързано с паметник? Разбирате ли? Това всичко е психология. Къде Вишински го намерите в един... Наказателният кодекс е от 68 година. НПК. Вишински съдържа в себе си политически престъпления. Там няма дефинирани. Това преувеличавам. Аз ви казвам, не преувеличавам, аз ви говоря за текстове. Това е закон 68 година, правен по този модел. И никой не го пипа още. И между другото, по това време да нямаше кажа, толкова престъпление. А както... така, също вярно. И да ви кажа какво се случи. Опиянени изведнъж край, пада член първи. Ето, разделение на властите. Най-сетне, ще ги разделим. Те ще са независими. Ние се радвахме да. Заедно. А така, и какво стана? Е. Ние отделихме съдебната власт, направихме тотално независима. Без да е пипната тя. Да. Това е значи, там заровено куче. Аз ви ръкопляскам, ако вие се занимавате с съдебната власт, аз, браво. Лично аз това въобще ме не виждам връзка с вашата реформа на съдебната власт и паметник. Добре, забравете го паметника. Съгласна съм. Ама гарантирайте ми, че ще стане в съдебната реформа. Ама ще ви помагам даже. А така, добре.
Значи край, вече няма сме двама спор. Тук. В да. Това студио вече двама твърдо сме за просто, това. Просто разберете ми мене, аз искам да ми се свърши работа като избирател. И когато се говори само за паметники там и си изхъбиме енергията, всичката пара отива в свирката. Не се говори само за това сега. Вие само си избирате това. Не е така. Не е вярно. Само има едни, които си говорят за това. Не. Те са външни, някой те са граждани. Някой провокатор, чупат нещо, другите отидат го възстановяват. Той не беше провокатор. Той отиде и си каза човека, не го искам, трас отгоре чукат. Той не мисля, че е пратен провокатор. Тогава нека да не осъждаме хората. Защото той не е провокатор, значи нека да не осъждаме хората, които хвърлят и червената боя. Ама не, те тука, така мислят. Момент сега. Значи, или не могат да мислят. Един до тези. Чуйте ме внимателно. Тук ще ви развия една много сериозна политическа, външнополитическа теза. Да. Геополитическа теза. Значи този човек отива сам и нещо и удря. Асен Генов отива и фърля. Тук вие имате организирано шествие. Днеска пак минах оттам да огледам много методично разфърлените такива цапаници от червено. Значи там имате организатори, ясни организатори, имате политически фигури там. Тук за това говорим. И ще ви кажа защо. Това не е станало въобще... Искате ли да осъдите тия политически фигури за дребно хулиганство? Искате ли да ги съдим? Аз смятам, че да. Санкции. Санкциониране до дупка. На един сходен политически терен ще ви прехвърля. Агитките, футболните агитки. Какво се случва? Знаем, има безобразие, има вандалщина. Да. Тогава не се съдят, нали, съответните отбори, но се хващат съответните фенове, така наречени, които си носят пряка отговорност. Ами тези фенове, така наречени, които хвърлят червената боя, те трябва да си носят отговорност. Съгласен. Защо 2005-та не мацаха паметника? Защото след 2013-та, когато вие престанете да бъдете посланник, нещо се промени в американската политика и почнаха да поощряват... Не, 2013-та бях там. Почнаха да поощряват радикалния либерализъм. И това нещо не е точно не беше, така. Не, и това не е точно. Сега така, нека само да довърша тезата си във връзка с Дума на Европа. Това не е случайно действие в никакъв случай. А другите случайни действия? Не, тук искам да... Аз казах, че ще ви говоря за външна политика и за геополитика. Другото може да е емоция, може да е организираност, просто защото той продължава да стърчи там. Тук говорим за друго. Тук говорим за символа на българската принадлежност към Европа. За това говорим. Нищо по-малко не е това. Сега, много, не знам дали обръщате внимание на това, че напоследък атаките срещу Европа стават от руска страна. Стават много по-гъсти, много по-наситени и последователни. Само скоба. Русия не е започнала първа в този смисъл тук. Значи, вижте, тук не говоря за тук. Руските атаки започват да се увеличават. Нали те така? Започват да се концентрират повече върху Европа. Ама вие обръщате внимание Европа. Само на тях. А не обръщате внимание на това, което се опитва да щупи всичко руско тук. Ама чакайте малко, тук не става дума за нека да чупят българско тогава. Не, бе, то е българско. Ама нещо руснаците не чупят българско. Паметника е българско и е направен с даренията на българи от София. Аз питам друго. Защо тези руски, така да кажа, агенти не чупят български работи? Защо се насочат към европейско нещо? Това е големия въпрос. Искаме да кажем долу Европа. Европа е лоша. Това искаме да кажем ние. Да, и ще ви кажем защо. Защото Европа се опитва да променя историята. Така ли? Да. Как се опитва да променя Чупайки Европа? Чупайки паметници. Ама не е вярно това. Това не е Европа. Това не е Европа. Това е българина, който не го иска. Ако е Европа, тогава ще чупат паметниците в европейските столици. Тогава ми кажете, защо не го направихме това още 90-та година или 2005-та или 2010-та? Защо сега започна? Защото сега ги активизирахте. Не е така. Защото стана войната срещу Украина. И защото вече лъсна, истината лъсна буквално пред целия свят. Коя истина? Това стана. Истината за поведението на Русия. Да. В много години. Сега ще ви обясня какво е. Това е поведение на заграбване, на завземане. Захватчик. Захватчик. Може да. И така, аз имам добро произношение и на руски. Да. Включително. И това е цяла, вижте, това има цяла поредица. Мога ли да кажа нещо срещу дати? Това? Кажете. В момента, в който Украина иска да сложи ядерни оръжия на територията си, смятам, че захватчика пак е започнал пръв от другата страна. Че и Украина така я измамиха. Като глупавото овчарче или какво беше 94-та година. Как когато има подписан документ. Не, 94-та. Крим и го дадоха много по-рано. Да. Там е работата, дадоха че много по-рано и дадоха. Да. Кое е всичко с Крим? Кое е всичко с Крим? Не, Украина дадоха и цялата Украина. Това беше добре. Значи Украина трябва да е Украина. Друго говоря. Имаше Украина трябва да е Украина, документ. Но в момента, който Украина иска да сложи под топките на Русия някакви ядерни ракети. Момент. Ето сега вие постъпвате точно като руски трол. Не. Точно като руски трол. Има ли преди реплика да на говорите Зеленски? За това. Има ли реплика на Зеленски? Преди да кажете това, дайте да припомним документа от 94-та година. Договора, който е подписан от Русия, Съединените щати, да. Украина, разбира се, Франция.
Германия. Да. В който изрично е записано, че тези страни са гаранти за независимостта, суверенитета, териториалната цялост и сигурността на Украина, срещу което Украина дава своите ядрени оръжия. Всичко даде. Всичко даде. Еми, ето го резултата. Айде да си представим как би изглеждала картинката. Тя е... Да изглежда, да как би изглеждала картинката, ако Украина просто си беше запазила ядреното оръжие. Какво ще да стане? Трябваше някой да навлезе вътре в нея. Трябваше да го запази. Ама разбира се, в днешно време аз смятам, че нищета, щета за България. Американците също не искаха Украина да има ядерно оръжие по това време. Ами затова са го подписали. Знам. Ами те не искаха. Защото вярваха, че това са гаранции. А сега искат. Ама това сега искат първо го иска Украина. Първо го иска Украина. Еми тогава кой е захватчика? Знаете ли кой съм си мислила? Слушайте да ви кажа, през всичките тия години на демокрация, знаете ли, и съм го казвала и публично, си казвам, Боже мили, защо България няма малко ядрено оръжие и малко петрол? Съвсем различна щеше да е каква? Историята на България. България щеше да бъде държава, която стои наравно на масата на преговори, всякакви преговори, така? И щеше да участва в общи решения, които, за съжаление, не можем да правим. Така че това съм, пак ви казвам, аз съм си го казвала, а това, между другото, беше, не съм го измислил, не съм го измислил аз, това беше една тиха такава шегичка в рамките на външно министерство преди 90-та година. Ех, ако имахме тук малко ядрено оръжие, ако имахме петрол. А ние можем, и ще ви кажа как продължаваше това, че при тези липси на, да го нарека, на стратегически оръжия, инструменти, айде да не са оръжия, да са инструменти, това, на което България може да разчита, са хората й. Това беше тезата до 90-та година. Вътрешната теза. Смятам, че това е много теза. Сериозен момент. Това е, ще ми кажете ли какво мисля по въпрос? България имаше ядерно оръжие и войника, който трябваше да борави с него, е срещу вас. За 20 минути с хеликоптери от Одеса пристигаше за 40 глави. Минути, пристигаха главите, ние ги монтирахме и стряхме за 20 минути. Това е известно, да. Кой махна тези глави? Ама, ако сега съжаляваме... Вижте, тези глави, те отдавна бяха за утилизация. Разбирате ли? Нали се говорим, бяха за утилизация. Говорим за арсенал, за инструмент говорим, не говорим за използване. Точно така. И кой, затова не беше проблем да бъдат утилизирани. Аз се чувствах могъщ двойник, българин, който има ядрени глави. Може да има там, който ги донесе. Не бяха хубави за руски. А защо ги държахме в тайна тия? Ами сигурно не беше и законно. Защо? Не, защото, защото в същото това време България развяваше байрака на... Елена, отклонявате ми идеята. Балканите без ядрена НАТО зона. НАТО ни разоръжи. Балканите без ядрена зона. Ама аз много моля. Значи дипломацията и политиката са занаяти на прецедента. Затова нека да ви разкажа прецедента какъв е. Както ние тайно мушим ние ядрените логика, глави, така, както да. Мушим ядрените глави на тайни места, и аз знам къде са, и при Самоков имаше, така че... Имаше, да. Така, да. Нали, говорите с човек, който се пак поназнайва нещо. В същото това време ние сме активни на дипломатическия фронт и обясняваме, България иска безядрена зона на Балканите. Това беше единственото, което руснаците ни позволиха да подвеждаме по този начин врага, тогавашния враг, че там на Балканите всичко е чисто. Всичко, разбирате ли, много по-стари са и отношения, и история, и не можем да избягаме от това. Не ми казвате някои неща. Кой започна пръв, не ми говорите. Ма чакайте, кое? И ви казвам, кое е НАТО ни разоръжи. Ма кое е започнал? Кое? Във всяко едно нещо. Кой започна първи да цапа паметници? Тук не получихме отговор. Кой започна ескалацията и захватчик? Кой стана пръв захватчик? И сега... Кой покори България пръв? Кой захвана пръв България? Кой подчини България във всяко едно отношение? Кой? Естествено, Съветски съюз, не, Русия... Черта, Съветски съюз, черта, Русия. Ама Русия. Нали се освободихме от това ли, 90-та година? Ама точно това стана, не се освободихме. Е, това е бедата. Много се радвам. Много ви колко руски предприятия освен Лукойл? Много ви благодаря. Не се освободихме. Добре. Не се освободихме от мрежите, които бяха проникнали толкова надълбоко. Вие разбирате ли, че тук продължаваха... Мрежите, кои мрежи? Мога да говоря за мрежи от американски НПО-та. Чуйте ме внимателно. Едва 91-92 година вече може да кажем, че окончателно си заминаха тъй наречените руски съветници по министерствата. Вие не разбирате ли, че те седяха Елена в министерствата? Елена Павтодорова казва, че има руски съветници по министерствата. Разбира по времето се, на... до 90-91 ви казвам, ами стояха. Добре, до последно стояха. Питам, кой пръв е започнал? Кой проникна първо в всички недра на България? Във всеки един нейн жизненоважен ресор. Кой? Кога? Русия,
Съветски съюз. Това въобще не може да бъде верно като време. Да не е вярно. 90-те години ние се освобождаваме. Вие това може да го говорите. Вие можете да говорите това другиму. Вие може да говорите това другиму. Аз съм работила в ведомства, където това е видно и където не просто е видно. Където, как да кажа, достига повече информация, отколкото другаде. Защо сте работили в МНР? Защо не ги махнахте тогава? Защо не ги махнахте? Кои сме ние да ги махнем? Еми, генерален консул на България, директор агенция международна организация, ако ги е имало, вие сте били посланник и трябваше още тогава да говорите. Ама вие не разбирате ли, че това се маха от политическите, вие ми цитирате длъжности във външно министерство. Това е, вие сте чиновник. Били на високо ниво, Елена. Чиновник, да, директор на дирекция права на човека. Да. Говорител на външното. Това ви говоря за след 2000-та година. Аз смятам, че това година. Го измислихте сега. 2001-та, 2002-та, 2003-та година. Можехте да го говорите същото, тогава не го говорихте. Ама, тогава България малко, не беше захваната. Чакайте малко, това съм го говорила всичкото, докато съм била народен представител. Че руснаците са навсякъде. Че трябва България, затова почнах да ви говоря. Аз ви цитирам себе си в 97-ма година. България трябва да се еманципира от Русия, като това е мек израз. Това е начин, който е уважителен към двете страни. България да може да направи своята крачка в друга посока, различна посока. Това съм го говорила и то е с запис. Нали? Разбирате, то не е така казано в бянята на загасена лампа. И сега, когато ставам държавен чиновник, следвам правилата на държавната служба. Толкова. Има особен план във вашите думи. Аз ви моля да се успокоите, защото може би ако продължавам така, ако задавам много такива въпроси, имам усещането, че ще ме арестувате. И това е хубаво. И не е добре, защото вие не ме чувате. Аз виждам в момента като един избирател така. И човек, нямам никаква нито любов към Съветския съюз, мога да го докажа и аз документално, виждам една, да не го наричам американска агентура, да не използвам вашите глава, но едни хора, които така са доста на американска служба и прокарват американските интереси тук. Виждам го и в прокуратурата го виждам, и в правителството го виждам, и посолството работи, особено по време на Херо Мустафа, работиха изключително активно. Виждам го в една от партиите, виждам в натиска върху Борисов и Магницки, защото Борисов е почти с един крах, Магницки сега май се отървава. Ще видим. Виждам, на мен ми е любопитно. Виждам, хубаво е така да стигнем и до нещо общо, нали? Да прескочим този ров между нас. Но виждам една американска така влиятелност, да го наречем учтиво, която аз бих прегърнал. Съвсем сериозно. Не се правя на идиот. Защото ако американците докарат тук Уестингхаус и направят още една ядерна централа, както турците правят централа, тогава ще разберат, че им е грижа за нас. А пак ще кажа, хора като вас и американците явно имат нещо им пречи паметника. Ако махна паметника, мене ми пука за паметника. Но после те какво ще поискат от мене? Все пак аз съм в България. И хубаво това да го решим на избори. Ако ще махаме нещо, дайте да го решим на избори. И виждам, че те ни настройват. Приемам, че и руснаците участват в това. Приемам, че тази битка трябваше да се случи обаче 91-2, 97-а, когато вие сте говорили. А тя започна да се случва сега, след 2013-та. Постепенно, бавно, всички медии започнаха да копат на тема Русия е лоша. И аз тук осъзнах, след 2014-та. След 2014-та, да. Съгласна сте, нали? Да. Аз осъзнах, че тук има един голям проблем за мен. Съжалявам, не е добрия герой. Съветския съюз е лош. Русия не мога да е лоша, защото все едно да кажеш Нигерия е лоша. Що да е лоша Нигерия? Смисъл, ами Русия е има още от Петър Първи има своята история на завоевателност и на стремеж да ама да тя отскоро стана лош. Да заграбва? Защо? Добре, че ама защо отскоро е лош? Защото е политика американска беше, и ваша. Не, по-скоро защото от 44-та годината до 90-та година, първа, втора, ако щете, даже ще добавя, имаше абсолютно табу. Ние се освободихме табу. От Съветския съюз 90-та година. Не е освободихме вярно. Се. Не е вярно. Ами в момента вие ми говорите как за войната на шпионите обяснете и заради ми това трябва да търсим врага с обяснете ми как сме се освободили. Айде обяснете ми какви са били действията на спасяване. Кажете ми, не какви знам, са били действията? Нашия преход беше ужасен и по съветски тертип. Точно така. Но да. Няма руснак, който да го е ръководил. Ти тук имаш Шишеджам, нямаш турски завод за стъкло. Ама чакайте малко. Вие нямате нужда, имаш замяна на това. Лукойл, имаш газ и петрол и електричество, което ти е. Защото ти стига. Е близо. Шишеджам, ама извинявайте ми, ще си възстанови в Киткали. Какво къде беше Русия е виновна, че ни дава завод? Газ? Просто са на 200 км. Не ми сравнявайте буркана с газ и петрол и с това. Не дейте, то става смешно вече, наистина. Какво е смешно? Ами вие ми
сравнявате бурканите, съклените буркани, всичкото стъкло, добре, защото ние преди това сами си го правихме и го можехме и пак можем, ми го сравнявате с стратегически ресурси, каквито са газ, петрол. Те за това са стратегически, защото са близо. Не, защото са превзели държавата. За това са стратегически. Добре, това е стратегически. Аз се съгласих да ги махнем. Виждам, че като ги махнем, ние пак взимаме някъде от там от Азербайджан, то няма. Отдалече не мога да се кара. Съгласен съм. И това съм съгласен. Не мога да се кара отдалече. Дойде, ще се кара от тук. Не може да кажете, че понеже купуваме газ, понеже купуваме газ, затова сме зависими от руснаците. Ми добре, спираме да го купуваме. Ема, това вървя десетилетия. Аз не съм за газ. Това вървя десетилетия. Аз ви казвам, че вие направихте кампания срещу руснаците, вместо срещу Съветския съюз. Ако бяхте срещу Съветския съюз, аз ще всячески да ви подпомогна. Простете, много спасителна сламка е Съветския съюз. Дълбоко спасителна сламка. Защо? Защото го няма и много лесно може да кажем, ние сме против Съветския съюз. Той... Да, вярно, ние сме против него. В момента се възражда, не знам дали виждате. Това е сериозна опасност. Да, точно така е. И се възражда това... като Руски съюз. Нали разбирате? Това... Близка чужбина. Това се случва, защото така притиснахте мечката много навътре. Извинете. Искате да избутате озвън Урал, което искаше... Има едно правило: живей и остави и другите да живеят. Live and let live. Това е желязно правило. Значи не мога да успориш. Значи Грузия успорваш. Успорваш Молдова. Успорваш Украина. Да не говорим преди това баналните примери с Полша, Унгария и така нататък. Това е руска политика и зони на влияние. Точно така. Както го прати американците. А ние не сме съгласни. Ако бяхме Мексико... Защо ме вкарвате на страната, на едната зона на влияние? Нека сега да ви кажа. Ако защо? Бяхме... Аз мога да не харесвам Русия, но защо ме вкарвате в зоната на влияние на щатите и аз трябва ли да отида да мраза Русия по този повод? Защо? Нека да чуя да каже нещо. Значи, ако бяхме там на оня край, на мястото на Мексико, аз бих се тревожила наистина много. Що? Защото сме пряко съседство. Бихме били пряко съседство с САЩ. Само, че сега опасността е вече не. Слава Богу. Боже, благодаря ти за НАТО, за Европейски съюз. Ние бихме могли да бъдем Беларус. Ето, това е опасността. Ама да не станеш... Не сме. Така. И това е много добре. Защо трябва да играем сценарий, който ние сме Беларус? Ние не сме Беларус. Не сме Беларус. Аз говоря за симптоматика. Съюз, точно така. Точно така. Не са ни нападнали? Не. Не, не няма нападение. Слава Богу. С Мексико беше също много хубаво. Ако руснаците отидат да слагат в Мексико ядрени глави... И добре, нали в Куба слагаха сега. Дайте, това е играно. Браво това на американците. Да. Това е играно. Да. Така че да ги оставим там да се оправят. Американците повтарят същата карибска криза и я правят украинците. Не я правят. Ако тогава руснаците не бяха отстъпили... Вижте, значи, защо ви казвам, че Европа сега е лошия човек? Защото Европа най-сетне се събуди. След 20 години някакви наивни очаквания, точно либерални очаквания, че видите ли, Русия ще играе по международните правила, ще спазва стандарти, било права на човека, било върховенство на закона, било търговия и икономика, която стъпва на правила. Да. Не, няма как това да стане. Разберете, там е... Съгласен съм. Кажа? Вие го знаете по-добре. Да, но аз имам и друг пример. Кажете. Нека Европа да се... Озаби на Китай, защото Китай също не спазва тези така човешки е, права. Точно така е, вярно е. Що се избирате само вярно Русия? Е, не. Изглежда ви слаба ли? Не, чакайте малко сега. Понеже нали госпожо, това ми е работата и го съгласна с мене? Само съгласете за едно нещо. В деня, в който Европа общо, независимо под какво знаме, тръгне на изток, са ставали най-страшните проблеми. И слушайте още едно изречение. Слушам. В момента, в който някой реши, че може да завладява Русия или може да влияе на Русия или иска да промени Русия, Русия, знаете ли какво прави? Тя връща вълната и отново ни завзема. Не дейте да ръчкате мечката, защото ще се върне. Аз не искам Русия да се върне на моя територия и това ни обединява, нали така? Абсолютно ни обединява. Съгласна ли сте? Искам да не сме напълно част от... Евразийския проект. Модел там. Да, ние сме избрали европейския, не така съм ли прав? Абсолютно. Но с глупавото си пропагандно държане, протофашистко би го нарекал, на Европа срещу Русия, с отрицанието на руските композитори и култура, вие в момента само си печелите врагове. Обяснявам го на либералния човек, който аз съм либерален, нали? Елена Поп Тодорова. Така, айде сега аз да ви кажа на вас. Вече сме били на този фронт, нали? За това става дума за съвсем друго нещо. Значи, не може човек да бъде или държава, или правителство, не можеш да бъдеш неутрален между доброто и злото. Кой между каза, убийство, кое е добро и зло?
Фактите. Фактите не, на терен. Не, Библията го казва. Некви факти. Съжалявам, фактите но на терен се интерпретират. Никой не ходи с Библията под мишница. Ама нали, и никой не ходи и не знае какво става в Украина. Всичко това може да се окаже пропаганда. И руска, и украинска. Кое да се окаже пропаганда? Ми всичко това, което се говори срещу руснаците. Ми аз не видях един счупен украински танк, всички чупени танкове в Фейсбук бяха руски. Ама, това е пропаганда. Пак ви казвам, сега. Пак ви казвам, много зависи от къде какво гледате. Аз не съм във Фейсбук, например, по убеждение. Никога. Нито половин час не съм била там. Защото смятам, че това е като една гора и то такава гора, която да става и плака. Не може, аз трябва да ви върна не. На. Това, което аз ви ще предложа да кажете какво искате да стане. Аз искам да коментирам това, което казвате. Не си го записвайте, то го има кой да го запише, така че ще си го случите отделно. Въпрос да не си забравяйте. Запишете си го тогава. Значи, какъв е проблема? Проблема е, че Русия се опитва да диктува на околни държави как те да живеят. Това е случай и с Грузия, и с Украина, и с Молдова. За сега. Това е нещо, което ние, всички ние, демократите, не би трябвало да позволим. Американците опитат се да диктуват също. Не, те не могат да го... Американците не диктуват нищо на Грузия. Не могат толкова. Не могат. Разбирате ли? Ето, вижте, особено сега в последните Што? Години. Те не диктуват нищо на Грузия. Не могат. Те диктуваха на Саакашвили го няма. Саакашвили го няма. И въобще не... Докато имаше проамерикански правителства. Малко тъпно се получи там. Айде да не навлизаме там в този спор териториален. Русия се опитва да диктува, Америка не диктува нищо. Това го разбрах. Чуйте внимателно. Не да просто да диктува, а да диктува върху на тези държави, които са били до 90-та година, 92-та година да. в нейната зона за влияние. Да. Точно така. Да. Но тези държави, видите ли, тези държави искат да се развиват самостоятелно. За това става дума. Тук е големия спор. Русия не иска да... А тя не иска да освободи те да значи, се развиват самостоятелно. Значи, самостоятелно с ядерни оръжия вече е малко опасно за Русия. Чакайте малко. Ако сте Рустак, ще съгласите ли някой съсед да има... Ама, вижте се, аз как приемам в момента ядерните държави, въпреки че България, уви, пак казвам, няма ядерно оръжие. Аз бих искала България да има ядерно оръжие. Разбиранка между СССР и САЩ беше, че да не се разпространява точно специален така, договор. Така беше. Ерго, да, така не бива беше. Да искаме никакви ядерни оръжия повече от това, което малко, има. Ама къде? Кой ги иска тия ядерни оръжия? Украина. Не. Украина може да иска всичко. Въпросът е какво ще се даде. И както виждате, много внимателно се следи линията, разграничителната линия на участие. Защото американците са умни. Това е добре. Добре, това е добре. Обаче натиска, който те упражняват върху цяла Чакай, Европа... Чакай, оставете малко. Не дейте, няма... Не прибеднявайте Европа толкова. Значи не може да накараш тия всички 27 държави изнъж да клекнат. Точно това е целта на Русия. Да представи Европа. Това е руската цел. Да представи Европа като едно безмозъчно, безсилно образование, което не може нищо да свърши и не може да се организира. Само, че аз си го представям това като зъбчато колело. Разбирате ли, че штракнал е един зъб напред и връщане назад няма. И колкото и Русия да опитва да възстанови някакви прежни такива свои сфери на влияние, защото граници няма да може да възстанови каквито бяха до съществуването на Съветския съюз, това няма как да стане. Всичко се завъртя в нов, изцяло в нов контекст и в нова орбита. Затова Кога аз пак казвам, къде Европа ще иска Европа са, да се... са казали, че Европа... искат да възстановяват Съветския съюз. Конкретно аз това не съм го чул. Не е написано в официален документ. Достатъчно е. Вижте, върнете се към речта на Путин в Мюнхен 2017. В Мюнхен той казва най-страшната катастрофа на 20 век е разпада на Съветския съюз. Това беше анонс. За него, да. И оттам тръгна. То кой команда в Русия? Нека стане нека там. Нека да си живее той. Съгласна съм. Но искам друго да кажа. Европа вече се провидя и тя иска, отдавна иска да бъде фактор, но тя не може да бъде пълноценен, самостоятелен играч, докато тя не изгради и своя отбрана. Затова, понеже това работа, с това се занимавам, бавно, макар защото не отнема време, но абсолютно необратимо Европа върви към изграждане на своя отбрана за отбраняване. Това е което става. Европа не е тръгнала да завладява никого. Кажете ми една държава, която е тръгнала да завладява съседна в европейски контекст. Имаме едно дежавю и с това свършваме. Добре. Леопарди на територията в украинската степ, която преди беше съветска и руска територия, ми прилича на завладяване и ми прилича на едно завладяване, което беше страшно неуспешно. И това после донесе на нашата държава доста неприятно и на половина Европа и студена война и така нататък. Не знам какво ще стане без тази война, но тази война не бива да се повтаря по никакъв начин. И който ми казва, трябва да водим тази война, аз му казвам, помни какво беше преди 80 години. Аз помня какво се случваше от 90-та насам.
И не искам това, което се случва от 90-та насам на съседните държави, включително Беларус, която е направена подопечна територия, аз не искам това да ни се случва на нас. Това не искам да ни се случва. И пак казвам, Европа ще се защитава. Европа ще гради своя отбрана. И да, разбира се, тя ще бъде евроатлантическа. Много са стари и пълноценни връзките между Европа и САЩ. Да. Те са под политическото, нали, ниво. Те са навлезли в икономически, в битов, в финансов план. Преплетени са така двата бряга на Атлантика. И там няма да е лесно. И дори Путин не би могъл това да го разглоби. Дори той. Да, конструкция. Дори той. Много кратък въпрос и отговор. Откъде тази жар да защитавате това? Не се ли съмнявате някой път? Не, вижте, аз мога да бъда много критична към отделни стъпки и отделно поведение, но аз съм абсолютно убедена, че на България откъде трябва... Откъде тази жар? Убеждение, начин на мислене. Това е... Да. Мога ли? Ако аз не мисля като вас, ставам ли враг автоматично? О, не, аз ставате събеседник за убеждаване. Аз страшно обичам... Знаете ли, понеже си спомнихме 90-та година. Да, 90-та година, когато бяха много ожесточени двата лагера. Това, което правех аз изминавах пеш разстоянието между Народното събрание и Орлов мост, за да си говоря с хора от СДС. Ама то бяха крясъци, то бяха викове. Аз много търпеливо обяснявах защо смятам, че трябва да има съвременна нова левица в България. Аз обичам разговорите. Може да има вложена емоция, може да има вложена страст в тях. И заблуди. Заблуди и за всеки го. Всеки може да е заблуден. Страни, абсолютно всеки може да е заблуден. Да. И аз затова ще ви кажа и това наистина може да минем към друга тема, ако предпочитате. Най-добрия показател или най-доброто социологическо проучване е на къде поеха българите след 90-та година. Само това вижте по КПП-тата, нали, какво пише. Да. И това мисля, че отговаря на въпросите. Нямаме спор за това. Еми толкова, това е. Отидоха на запад, не отидоха на изток.